Сега ще покажа как се редактира снимки. Има. А не са тук. Няма да дойде вълк. Не знам. Искам да виждам вълк. Да му хапе. Може. И после да ти дадат, ти не плюят после. Да. Това е. Лесно е, всеки може да го прави. Ето. Ужасно лесно и това е как се работи с снимки с Nintendo DSi. Сега ще ти покажа следващите 2 минути.
Така, сега ще ви кажа следващите няколко минути. Как се променя глас. Добре. Сега пускаме програмата. Така, пак съм аз. Ако имате въпроси, просто трябва да натиснете птичката. Това път нещо не говори. Добре. Сега отивате на рекорд, ако искате ново да правите и 1, 2, 3, 4, 5, 6, тест. Така. Сега запаметихме това. Чай да силно малко звука. Така. Сега пускаме това, което изписам. Тест. Ново да правите и... Виждате? И сега ще го моделираме. Тест, ново да правите и... 1, 2, 3, 4, 5, 6, ако сложите тук е нормалния глас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, тест, ново да правите и... 1, 2, 3, 4, 5, 6, тест, ново да правите и... 1, 2, 3, 4, 5, 6, тест. Можете и наобратно го пуснете. Наобратно. Така, сега го затваряме. Значи първо учаваме звука, ако искаме. Така. През затваря много, може да унищема. Ново да правите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, тест. Ново да правите. 1, 2, 3, 4, 5. Ново да правите. 1, 2, 3, 4, 5. Тест, ново да правите. 1, 2, 3, 4, 5, тест, ново да правите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, тест, ново да правите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, тест. Ако имате въпроси, натискате птичето. Така. И това е, което ти покажа. Виждате тази лампичка тук. Виждате я. Няма батерии, трябва да го зарежда скоро. Това показва, че включвам в интернета. И така, тук изтриваме някои неща. И след малко се връщаме. Това от нейният трактор е сега. До скоро. Така. Моето Nintendo DSi. И чакайте да прибера нещо. Чакайте. Прибрах химикалчетата. Тук седи. Ако искате да си купите, може да купите от Техномаркет, конзоли.com. Интернет също може да си купите по интернет. Виждате колко ми се издрасква монитор малко. Забелязвате. Доста мръсен. Не играе него от много време. И доста мръсен, не поддържа монитора. Това е камерата. И за радост на тези, които си купят, има още една камера вътре. Виждате колко е малка и качеството е доста голямо. Това е микрофона.
което е точно до камерата. Иска само да кажа, че тази камера има много хубаво качество на снимане. Един минус на Nintendo DSi е, че не може да прави видеота, но това е компенсирано с двойната му камера и хубавото качество, което снима. Така, зумът е доста голям, не пише никъде мегапиксели, но мога да ви кажа, че ако пише, няма да е под 5 мегапиксела. Когато се зарежда тази лампичка свети, когато снимате тази лампичка свети тук, малката, виждате, леко се причина. Тук. Значи това тук за слушалки, слот за слушалки, тук увеличаване на звука, дискета, виждате, аз съм карал, чакайте да се вадя. Това са двете мои любими игри. Тази може да вземете от конзоли за 75 лева, тази много толкова някаките без едниката. Все още са доста скъпи игрите. Искам да кажа само, че не може да се хакне. Pokemon Platinum. Знаете, че истинска играта трябва да видите едно слънче, виждате тук. Него пише официално Nintendo Sale. Това показва, че е оригинално, не е някой пиратско. И ако това нещо го няма, изобщо не купувате играта. Иначе може да ви бъгне много зле самото Nintendo. Купете си кълъвче, като взимате Nintendo, тук понеже екран е доста чувствителен. Кълъвчето може да вземете такова, не е скъпо, около 5 лева е, 6. От същия магазин, който си купувате Nintendo-то. На 8 лева са хубави вече. И общо ще имате около с него една химикалка с кълъвчето. Аз имах 3 химикалки, 2 химикалки с комплекта с Nintendo заедно с него. И ето това ще е много добър комплект, който може да скинете. Така. Ето. Две химикалки, които са заедно с Nintendo-то. Имам една, която е заедно с кълъвчето, само че не мога да намеря. Две игри, Nintendo DSi и кълъвче. Компактно, не убива, не е лошо за монитора, от хубав материал направено. И това е. Очаквайте още видеота от Raxor. И чао! И ако искате да ви покажа нещо, направя видео за нещо, например, как да хакнем да се хакне някоя игра или нещо друго, само ми пишете лично съобщение на Raxor. Това е.